Так. Интересно сборичкване тук. Виждаме каква скорост просто имат моделите по пистата. Имаме модел по таван, сега се реагира се. Ето в далечината виждаме и състезателите взели местата си на вишките. Внимателно, внимателно, сега е момента и внимавайте маршал. Това е. Приберете. Силно превъртане, добре, моделът отново е в играта. Ето, забелязваме с каква скорост се влиза тук в зоната на охлюва. Леко завъртане от 8 номер.